и джентлмен, представлението е част втора. Танцуваща жаба! Тати, кой е тази жаба, дето танцува, бе? Това е модно дефиле. Представяме ви жаба с колан. С колан от бръмбари и гъби, както и чанта бръмбаручи. И сега шапка невидимка. Ау, аз каква съм красива жаба? Вели, ти какво правиш? Искаш ли да си играем заедно? Да ти покажа новата ми чанта как се разтяга? И виж как хубаво правиш. Пробвай, да видиш. Дръпни. А какви движения мога да правя с този колан? Шапката ми падна. Нищо, това беше гадно, менте. Това беше всичко от нас, драги приятели. До скоро и до нови срещи, до следващия път. Довиждане! Жабата умря накрая геройски.